Не държим парпички и камите жи за нар. Боли ме, не кура, че ме ни е платър удар. Диджей за върху рэп, като съм шум на плесище. И плес лайк е трэп. Малко съм дрокъм, горим римол. Йо, и пиме на лупу, аз се изгодил по. Лепо съм се взе на лупицо. И не так държим, със съсмея с отпознала. Он съм се от друг шум преселила. Усета се на кауч, им пиача наручила. Пиача съм сама купила. За тренутък съм помислил да е пунца мога стила. Защо ще бъде, ме та пичка опраша. Как ще не да помаш, бей ви е посада. Бак, та пират ти е простица, видла пичке. Набъл на курец ми грео, кеш пичке. Набъл на курец ми грео, кеш пичке. Все хочу мен злате рукавичке. Набъл на курец ми грео, кеш пичке. Все хочу мен злате рукавичке. Това за първи. SSF, мадафака! Кеш пичке! Ники ман за въз! Кама за нас! Митралеска! Наш бил се пострелил! Сам шкода на бою, така му примеру! Така се си спозорил на мотор, но си бил за сто! И бил я режу! Мисто стър за километро! Нас я скоро се съпело пъртано му и нокол по Люблан! А пак не съм бил сам, а му шума ми сразу керми! Нукът е лапо, я сам по фафара! Ето съм го пострежда. Ето съм го пострежда. Четирта кота. Това са партирана с един пръща щърбичке. И бред славен да кучаме злата рукавичке. Пошле са Дунаю и праша на коки ура. Научава ми саки писал плака за такура. Пръсице, вижте, интер, стран. Смирика възгледам, постаям за спан. Ерна е разлава, ме на стол. Беше така, че видим, едно тъм за стол. Сърната с партитър сак, свой на партирана. Ужгала, Отбрала кока стрела. Питаме се днес късна пичка неумне. Кеш пред саба, осо се погумне. Понабрязал се, амбак сан за тисте. Грео ме на курец и досо кеш пичке. Набъл на курец ми грео. Кеш пичке, все хочу ме злате рукавичке. Набъл на курец ми грео. Кеш пичке, все хочу ме злате рукавичке. Трето, ключна та прецизност да не прережа с джинс глас. Да, то е, то е. О, па то са трамецини за етлен. То е само пострежно. Трамецини из бобничога колена. Он е двойни. Какво съм стрезен? Едеше, я съм оборо са, я съм оборо. Стайте, стари, като ви дълго четирих си утре. Валда Шваба би тако едо сте. Па едо поставя ми. Шваба слух не е остави. Не съм ест колко. Ще той къде ги смира? Не, шваби са кул, ради е, йо. Па ради му е фузбал. Той там има е с Балканом стична точка. Я съм сиго, я съм имам тежава за фулски гено. Не, аз парти, некай, пизда. Парти, ян, дайха, не кажи пизда, не е по-мата. А тука си догор? Я. Не,
To je super, to je dobro. Ne bi se, ne bi se, ne bi se. Jadro linije. Za to je riz heavy, stari. E, sam to je hučit, stari. Ta film... A to su pravi. Da, to je pravi. Ma dobar, a? To je dobar, ne? To bo vse video spostavil. Pa še tak neki fancy ta kruhek je, neki z nekimi semenčki pa to. To je Dinke bil. Aj, okej. Naš rep. Dejansko Dinke bil. Ne, se prav, se prav. Se prav. Naj dober. Ej, A meni zjebe to, da si mi nazad 10 minut snemat, pizda. Ja, pa si že posnel prej že ful stari. Ko bi zdaj policaj zlahka vlepil. Policaj bi zlahka vlepil. Se zdaj ne veste, kako prije dal ste. Zdaj vam se znam. Bola lučka prižgala. Ja. E, to bi postavljal tako na dnevniku, tako sam posnanjal. Ful kareža. U šumi na Štepanca, ful kareža salama. Gasit, ko sad u gasit, ko ne curuje stari. Ja, ti imaš neke blizu autobusa. Ja, ima izda. Ja, kebaš. Ej, pa sej te bele kulutke režem, ni treba iti. Sem veliko. Ej, jaz pravi, kaj spremenili, nisem šel. Ej, pa se mejte, jo. Ej, pa vsaj, ko salami pade po tle. Kuda, no. Prepelano, meni bo imali tle, my guess. Ne sem posvecal nek enko. Ej, jo. Ajde, vidimo se. To je to. To je kuda. Ajde. Nisem to kratil, nisem pokratil, enka gledal ven. Ni, ti si dobro, ti si boljšo, ne? Si že na maj. Najbolj Ko je pa to za ena pešti? Res. Pa še bo žamene glače, še pa če se panca. Stari. Nekaj žamene glače. Ovo kar leto stari. Ja, malo da stari pizda. Jesi še nije norca, malo da stari da bila. Sam je hud, hud, ne? Ej, kdo to sveti? Kdo to sveti? Ej, bomo išlo po spod, da bič 22, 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 22
tega Klaus ne sprejme. Google se, Google reče, da je to inappropriate content, staj. Oh, to bi res fucking estetsko, stari. Ja, jaz znam. Daj mi pošel, ta še. Instagram. To je pa estetika, staj. Estetika, res. Ne morem svoje energije praviti, ko mi hočem. Vodem. Je naš, kdo da se je načeli to? Ne, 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 ne,